Как Маша се скара с възглавницата? Това се случи с Маша през това лято. Преди малко я сложиха да спи, но тя не може. Не му се спи на човека и това е. Кой ли ги е измислил тези легла, одеяла, възглавници? Маша реши да отиде да се разходи в градината. Каква кръгла луна! Много е красиво и е малко страшно. Нали? А това е Тявка. Така се казва кучето на Маша. Тявка. Маша се оплака на Тявка. Вика й: леглото ми е неудобно, възглавницата ми е задушна, одеялото ми е бодливо. Не мога да заспя. Тявка съжали Маша и предложи да спи при нея в кучешката колиба. Вика й: легни на настилката, сви се на кълбо и ще видиш какви сънища ще сънуваш. Дори донесе кокъл на Маша, за да спи тя по-сладко. Не, благодаря ти, Тявка. Но Маша не иска да спи в колибата ти. Маша се приближи към бараката и реши да разбере дали кокошката е снесла яйца. Разтревожиха се сънените кокошки. Кой, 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 къде, къде, кой, кой, ко, ко, ко. А Маша им се оплака. Леглото ми е неудобно. Възглавницата ми е задушна. Одеялото ми е бодливо. Не мога да заспя. Качвай се при нас. Веднага ще заспиш. Качи се Маша горе, затвори си очите. От една страна кокошчицата я топли, а от другата петелът. И Маша заспа. Какво, какво, какво се е случило?
Та това е Маша, която падна отгоре. Изскочи Маша от кокошарника и избяга. Накъде ли тръгна Маша и защо не се страхува? Все пак е нощ. Кой ли е този, дето стои посред езерото на един крак? Та това е чапла. Разпозна чаплата Маша. Ти защо плашиш моите жаби? Отдавна ти е време да спиш. Започна Маша да се оплаква на чаплата. Леглото ми е неудобно, възглавницата ми е задушна, одеялото ми е бодливо. Не мога да заспя. И на мен не ми се спи. Ела при мен. Ще стоим на един крак заедно. Може би ще заспим. Гледа Маша. Чаплата наистина заспа. А на Маша изобщо не й се спи. А ти, птиче, защо не спиш? Пита Маша. Нали е нощ? А птичето й отговаря. Какво птиче съм ти? Аз съм прилеп. През деня спя на тавана, а през нощта летя. Маша се оплака и на прилепа. Тя не спи нито през деня, нито през нощта. Леглото ѝ е неудобно, възглавницата ѝ е задушна, одеялото ѝ е будливо. Прилепът покани Маша при себе си на тавана, за да се наспи там истински. Тогава Маша разбра, че най-добре се спи без възглавница, без одеяло и не на леглото, а направо на стената. И задължително с главата надолу. Луната се скри зад облак. Започна да духа отвсякъде. И на Маша много й се прииска да е вкъщи, в своето легло. Кой ли ги е измислил тези легла? Одеала, възглавници. Колко е хубаво!